Казвам се Елица Максимова. Занимавам се с тъкачество вече 6-7 години. Сбъдната детска мечта. Отскоро съм и майстор тъкач. Велико Търново съм и живея в едно село до града. Спомням си още като малко дете как баба ми предеше. Това беше някаква истинска магия. А иначе човека, който мисля, че запали искрата в мен, е една възрастна дама, която почина и от село Кавеник. Живееше в Велико Търново, ми беше общо взето като баба, така я усещах. Тя имаше един огромен стан в своята къща. Общо взето стана заемаше цялата стая. И тя е човека, който ме запали към всички ръкоделия, показа ми как се тъче на стан. Да, оттам е искрата. И винаги съм искал да се науча да тъка. Но някак си моите родители не са го приемали като нещо много сериозно, а и като цяло нещо отмиращо и не съм срещнала подкрепа да се развивам в тази посока, докато не пораснах достатъчно голяма, за да се сбъдвам мечтите сама. Времешните станове са хубави, дълго време хората са такали на тях, но в днешно време ние имаме възможността за лека модернизация, която много облегчава работата ни. Щастливи сме, че имаме дърводелец, вече може би и повече от един, който направи за нас тези много красиви и удобни станове. Този стан специално е пригоден за пътувания, тъй като е много лесен, лек за пренасене. И ни позволява да пътуваме и да показваме занаята и да правим тези демонстрации. Да, историята на тъкачеството е интересна. Тъкачеството е един от най-старите и древни занаяти в света. Има различни видове станове, вертикални, хоризонтални. В случая аз тъка на хоризонтален стан. Важно е, мисля, че е много красиво и като усещане е много приятно, тъй като хората идват при мен, разказват своите истории, така изплуват техните спомени за детството, тъй като всяка баба е имала стан или почти всяка. И виждам, че хората с жив интерес застават до стана и искат да пробват. Също така и децата са много любопитни и винаги, когато ходя на подобни демонстрации, ми прави впечатление, че децата са първи да стана, за да разберат повече, да пробват. Всъщност обичам всеки път да се връщам в Шипка и да преживяваме тази магия заедно. Школата по занаятие е една изключително хубава инициатива и нещо, което много ми харесва е, че хората всъщност, които идват с конкретен интерес да научат повече за различните занаяти. Дали ще е тъкачество, гранчарство, сферикарство, кошничарство. И е начин да запазим занаятите, да запалим повече хора по тях и така да ги съхраним.